Какви са вашите подходи в тая посока? Дали имате ежедневен стрес, дали сте преживяли нещо по-сериозно и съответно как се справяте в форс-мажорни обстоятелства? Може ли аз да се включа? Да, Разбира се, разбира се, лесно. важно ми е, тъй като предстои да подам нещо много специфично и искам да знам как мога да съм максимално полезна. Ами аз от много отдавна работя почти под напрежение. Почти винаги има нещо спешно, нещо много бързо. В началото много се връзвах. Може би преди 4-5 години. Вече само казвам, чакай сега, хайде да започнем от начало, преговаряме по няколко пъти, поемам дълбоко въздух, пак няколко пъти и нещата придобиват друг вид. И се оказва, че никога нищо не е толкова спешно. Общо взето, старая се да не изпадам в паника, защото тя ми пречи да мисля и да взимам правилно решение. Супер. Тоест, осъзнатост и съответно промяна в действието. Точно така. Осъзнато Добре. си промяна в действието. Опитвам се да приема това, което се е случило съвсем нормално и съответно да мога да реагирам по пак такъв по-нормален и по-адекватен начин, защото човек, когато е обзет от паника, не взима правилно решение. Да, така е. Добре, някой друг? Хайде малко групата, всички работим под стрес. Дайте някакво съобщение, кой как се справя в движение. Аз мога да споделя, защото ми е пресен случая. А, преди 3 дена ми казаха една много лоша диагноза за малкото коте и в първия момент не я приех, но след това изпаднах в една паника. Отне ми 2 дена. През цялото време съм правила всичките практики, която както хвана. Накрая седнах, размислих и реших, че такъв тест специално на мен, нали, поне специално на човек, който е запознат с тестовете, не може да ти дадат най-страшната диагноза само с намазка. И се върнах обратно на изходна позиция и се оказа, че няма нищо такова. Но си ги изстрадах тези 2 дни. Ох, супер е този пример. Много благодаря. Дайте ми още информация. Благодаря много. Това беше много важно. Моите нерви си седят едни и същи, общо взето от дълго време насам, относно господин, който е много емоционален и а, не знам, днес пак се скарахме, но вече е по-спокойно положението, не знам, почнах да се справим с това, не се Как? връзвам толкова. А, не, не се вкарвам в това да се сърдя. Промяна в И твоята реакция. Мгм. да, Супер. Добре, още. и гледам да не чувствам виновна, като не мога да изпълня това, което иска от мен. Добре, това вече е емоционалния фон. Има ли още някой друг, който нещо иска да каже за напрежението специално или за стресова ситуация? Здравей, аз мога да кажа, Да, обаче да. аз не се справих, просто ми се отрази на здравословното състояние. Просто като дойде ми каже добро утро, мен вече ми се беше тъжно, защото знам, че те не идват за да ми кажат на мен добро утро, идват да им свърши някаква работа. И да кажем, вървят 15 минути, че те си загубят да дойдат при мен, а пък мен ми трябва още поне 15 да свърша това, което искат. И всъщност ме заля вълната. Аха, това е на ежедневна база. Напрежението се дига от времето, което отдавате на другите. Да, но това ми е било работата. Да, Аз да, разбирам. Разбирам. преди Много е. няколко години много емоционални такива спорове имах с родителите си, обяснявах им как, като си дал газа под наем, няма как да се скатаваш. Да. И така, и набързо сяма приземи живота да седна и да си почина. Добре, понякога се случва по този начин. Да. Но
аз искам да започна с това, че стреса и напрежението ни идват обикновено в моменти, в които нямаме контрол върху средата. И до голяма степен, сигурно от работата си с Свилен сте разбрали, че имаме контрол върху себе си, върху това, което ние можем да филтрираме, да направим и да преживеем. Първо с това, което искам да ви запозная е един така сравнително научен подход към нашата защита. Ще започнем с нашата защита. Само Свилка, аз не знам защо не виждам това, което сложихме на екран. Изчезнало ли е или само при мен? Сега виждаш ли го? Не, не го виждам. Затова, ако другите го виждат, за мен няма проблем. Сега вижда ли се? Да, сега вече се вижда. Супер. Добре. Искам да ви разказвам, докато наблюдавате тази картина. За мен беше много важно какво въздействие има тя върху вас. Подготвили сме няколко картини и снимки, които специално ще обсъдим защо са такива и как ни въздействат. Но за начало идеята наистина е да ви запозная с защитите, които имаме от всички влияния на средата. А, Първия подход, който искам да ви представя, е назад във времето. Той е свързан с откритията на професор доктор Георги Лозанов, създателя на науката сугестология и за метода за нейното приложение в образованието сугестопедия. Аз съм дълги години в областта, след срещата ми с него през 2012 година. Моята експертиза е свързана с учене. По принцип работи като треньор от много години и предвид образованието и професиите, които имам, така доста ми се е налагало да уча. Но това, което винаги дълбоко ме е докосвало, е нашата свързаност и потока от емоциите, които до голяма степен влияят на процесите в нашето тяло и включително и в нашия ментал. Не знам колко от вас знаят, но емоцията насочва на къде да тече енергията. И ние много често сме в автохипноза, сами си се поставяме през менталните модели, които сме възприели. Много често те са свързани наистина с аспекти от реалността, които сме записали, защото нашия ум е така устроен, че да си доизмисля нещата, които е пропуснал. И когато няколко пъти протече електрическия импулс през невронната мрежа, всъщност вече се запечатва този спомен като реален за нас, дори той да е с различни нюанси. Знаете за тия примери, двама души имат две съвсем различни гледни точки за една и съща ситуация. Затова, за да може всъщност да живеем по-хармонично и да се справяме с предизвикателствата, още в далечната 78, когато ЮНЕСКО са обявили сугестопедията за най-хуманния метод за учене в света и са започнали редица изследвания, може би най-така значимото за мене като основа е било свързано с начина, по който ние се предпазваме от влиянието на обществената сугестивна норма. Т.е. влиянието на обществото, очакванията на другите, на работодателя, на експерта, на който сме се доверили, в семейството и така нататък. Всичко това всъщност е нещо, което оказва малко или много натиск върху нас. От една страна, тази обществена сугестивна норма охранява определени параметри в обществото, т.е. това е причината да не ходим голи по улиците и да не се замеряме с домати. Но има неща, които много често преживяваме като детски травми, т.е. вярваме, че не можем да говорим пред публика или че не се справяме добре с паметта, или не можем да рисуваме, или не можем да пеем и ред такива неща, или не можем да се концентрираме. Ред такива неща, които всъщност са на база на някакво конкретно преживяване, което с емоциите е прогорено до такава степен в нашето съзнавано и несъзнавано, че то става като дефиниция за живота ни. И това е една от причините хората по-трудно да си променят живота и да живеят в познатия коловоз. Та, когато говорим за защити, в случая на изследването на доктор Лозанов говорим за 3 антисугестивни бариери. Първата е емоционална.
Тя е момента, в който ние емоционално реагираме на дадена ситуация или ам, възможност, или срещаш нещо. Много е видима при децата. Аз това зеленото няма да го ям. Или този не ми е симпатичен. Дразни ме гласа му, косата му и ред такива неща. Това е съответно свързано с нашия емоционален свят и с асоциациите, които ние сме създали. Без да навлизам в детайли, мисля, че тук най-лесно се ориентираме. Следващата ни защита пред външните въздействия е логичната антисугестивна бариера. Тя е свързана с това да ви се обясни, че ако се качите на седмия етаж и скочите, няма да се случи нищо добро, защото нямате крила. Съответно, пък може да се подготвите, ако решите да летите, какво ви е необходимо, как да се екипирате, какви курсове да минете и може би да ви се отдаде възможността с парапланер да летите. Мими не ми е разказвала как е минало това преживяване за нея. Тоест, логичната е въпрос на убеждаване, нали? На доводи, на това, което ни учат в училище, критично мислене. И тя е много често свързана с начина, по който вземаме решение. Примера с котето беше много свързан с логичната бариера, която се е включила след като емоционалната е била пробита. Нали? Ако може да следите мисълта ми по този начин. Следващата антисугестивна бариера на мен ми е любима. Тя е абсолютно непреодолима. Ако първата и втората са преодолими, то третата ни защитава като, не знам, представете си как се казваше от Властелина на пръстите? Митрандир ли беше? Митра ли беше бронята, която, невидимата броня, която ни предпазва и съхранява живота? Та всъщност тази бариера е етичната и е свързана с ценностната ни система. Направи се експеримент, че ако човек е поставен под хипноза и му бъде внушено действие, което противоречи на неговата ценностна система, той моментално излиза от хипноза. И много често си говорим за това колко е важно да възпитаваме ценностите на първо място и след това всичко останало. Така че, мили хора, винаги може да разчитате, каквито предизвикателства да срещате в средата, че вашата ценностна система ще филтрира информацията, която противоречи и не резонира с нея и тя няма да ви докосне, няма да ви нарани по някакъв начин. Виждате розата, която е символ на сугестопедията като метод. Има дълга история, след малко леко ще я докоснем. Междувременно ми е важно в процеса да наблюдавате кое от изображенията ви въздейства по какъв начин и съответно дали имате нещо, има някое, което ви е докоснало повече. Спрямо изследванията на доктор Лозанов ще ви споделя едни сравнително по-съвременни изследвания, свързани с нашата устойчивост на стрес и на всякакви въздействия, които могат да ни извадят от хармонията или от обичайния ни ритъм, който ни помага да сме здрави и да се чувстваме добре. Тези изследвания са използвани от една на мен много любима дама Джейн Макгонагъл, която работи в областта на игрите. Те са на Харвардския университет, подкрепени са от доста изследвания допълнително и са свързани с четирите устойчивости, които имаме спрямо стресовите ситуации и влиянието на средата. Интересно е, че има аспекти, които се покриват с сугестопедичния подход. Първия момент, който се има предвид там е физическата устойчивост. За вълшебство на тялото няма да влизам в детайли. Давам елементарен пример. Ако вие имате навика на всеки един час да се раздвижвате, нали, ако работата ви е свързана с много седене, да се раздвижвате, да правите някакво физическо упражнение, ако щете да танцувате и така нататък, това повишава физическата ви устойчивост. Дори само това малко нещо, което е регулярно. Тук говорим за малки регулярни неща, които ни помагат да реагираме адекватно и да не ни вадят лесно от равновесие. Така че първата е физическа. Втората, разбира се, е ментална. Ментална от гледна точка на това ние да можем
да се възпитаме да изпълняваме малки задачки. Включително да клекнеш 20 пъти, да преброиш от 100 до 0 през 3 или подред, да штракаш с пръсти 15 пъти, 20 и така нататък. Т.е. да си давате малки предизвикателства, които да ангажират и ментала. С бройки най-често лесно се получава. Може да учите някакви цитати, да се пробвате да рецитирате някакъв текст или да наизустявате някаква друга информация. Всичко това тренира ментала и ефекта от този тип активност е свързана с способността ни по-лесно да взимаме решения. Следващата устойчивост е свързана с емоциите, разбира се. Сигурно сте чували за пропорцията 3 към 1, т.е. да се стремим да балансираме за всяка една негативна емоция, да си създаваме 3 позитивни, като нали, от мой опит в работата си мога да кажа, че е лично наша отговорност за емоционалния ни свят и ние сами знаем какво харесваме, кое ни зарежда, кое ни кара да се чувстваме добре и това е нещо, което спокойно може да въведете в деня си. Включително да гледаш весел филм, ако си сам, или пък да гледаш различни изображения, които ти създават настроение. Много често бебетата животни имат такова въздействие или котенцата. Тук стана въпрос за коте. Могат да ни помагат в това да изпитаме позитивна емоция, което всъщност ни прави много по-устойчиви на модела ето да ти сипя малко от моето напрежение, като те подразня или предизвикам твоя негативна реакция. И четвъртата позиция е посветена на социалната устойчивост, на социалната ни връзка. Има изследване, че 6 секунди, ако задържим ръката на друг човек при ръкостискане, в тялото ни се отделя сериозно количество окситоцин. Тоест, ние изначално сме създадени да искаме да бъдем харесвани, да искаме да се свързваме с другите. Понякога да се обадиш по телефона на някой, за когото ти пука, също е елемент да изградиш тази социална устойчивост, за която ще говорим специално, тъй като социума изключително много ни влияе. Така че, когато погледнем този аспект, мисля, че той много финно загатва до каква степен, без да имаме контрол върху средата, може да имаме контрол върху своите преживявания. И с това исках да започна да знаете, че всъщност каквото и да ни предлага средата, ние имаме инструментариума и възможностите да се адаптираме по-лесно и да преживяваме с по-малко стрес ежедневието си. Няма да навлизам в подробности, които Свилен засяга и които Любов докосна, за да мога да ви дам добавена стойност от моята експертиза. В момента виждаме картина на Валери Цанов. Много е интересна неговата история. Той е успял до голяма степен да сбъдне мечтата си и да продължи житейския си път, осъществявайки професията на художник. Има връзка, разбира се, и с моята работа и лично се познаваме. Исках да ви покажа негови картини във връзка с законите на сугестопедията, които ще ви споделя в аспекта свързан с средата. Защото в тези картини има безкрайно много детайли. И няма местенце, в което като се загледате, да не може да откриете нещо, което да ви изненада, което релаксира психиката ни и ни помага да възприемаме. Всъщност, едно от откритията от времето на доктор Лозанов е, че ако в средата около нас има достатъчно естетика, тя автоматично или по много мек начин неутрализира агресията. И всъщност, когато избираме да създаваме пространство на уют, когато избираме да сложим красиво бижу,
да се облечем по начин, който ни създава настроение. Когато в полето, в което ние обитаваме, дори то да е просто един стол или бюро, си създаваме красота, това всъщност автоматично влияе на нашето възприятие за средата и намалява стреса. Като тук, говорейки за средата, ще обърна внимание, че когато говорим за среда, начинът по който в моята работа тя се включва е през нейната оркестрация. Т.е. до такава степен всеки един детайл има значение, че може да постигне ефекта на отключване на потенциала на личността, без да има някаква друга намеса. И тук говорим за не само за картините по стените и естетиката в пространството, тук говорим дори за тембъра на звука, тембъра на гласа на водещия, за звуците, които се чуват около вас, музиката, птичките. Тук говорим включително за подобната позиция на тялото. Тук говорим също за способността ни да се отпускаме и да релаксираме в средата. И това е много ключово, за да може всъщност да излезем от модела, който обществото ни налага, а то е да препускаме от задача на задача. Много често с тинейджерите, когато работим, им казвам да не пропускат факта, че да, изпълнявайки задачи или печелейки някакво ниво в игра, ние се зареждаме с известно количество допамин, но хормоните на щастието са 4 и ние имаме нужда от всичките тях. Така че всъщност, изпълнявайки просто задачи, няма как да изпитаме удовлетворение на всички нива. И понеже сме социални животни, тук сме да учим през емоциите си и не можем просто да ги игнорираме, е много ключово да успяваме да притихва ума ни, за да можем да се свързваме с себе си, с същността си. Понякога това се случва много лесно отвън навътре. Разбира се, е прекрасно, когато може да се случи отвътре навън и няма значение къде си поставен и какво се опитват да ти покажат или да ти повлияят. От тази гледна точка, сугестопедията подрежда 7 закона, които могат да бъдат използвани на дневна база. Аз много държа, когато работя с хора, независимо в каква възраст, те да разбират какво стои зад преживяването, което имат, за да могат да го използват, да го пренесат в живота си. И когато говорим за този подход, винаги изначално тръгваме с любов. Професиите, които вие имате, това, с което сте заети, срещите, които ви събират, за мен говорят, че няма нужда да влизам в детайли по тази тема, но любовта е условие толкова естествено, поради простия факт, че любовта към човешкото същество е водеща в повечето прекрасни неща, които се случват и до сега в живота ни. Можем да потърсим следи навсякъде около нас. Тя е причината да сме по-възприемащи и да сме по-толерантни. Доктор Розанов казваше, че няма ли свобода, няма любов. Така че в случая любовта върви заедно с свободата като закони. Т.е. тук няма натиск, а има предложена помощ или предложен избор, от който човека може да избере какво да случи. За мен е много лесно, може да го въведете в ежедневието си, като си създадете възможност за мънички избори, които вие сами на себе си да подарявате. Било то дали да сложат тези или тези аксесуари, или да си позволят такъв и такъв вкус, или някакви други неща, които да ви помагат да излизате от автопилота, на който ума ни е свикнал. Всеки път, когато успяваме да излезем от автохипнозата, това е една малка победа и това е една възможност да опознаем един различен аспект от себе си. И най-лесно това може да го постигнете, когато заговорим за третия закон, който е свързан с нагласата на преподавателя или нагласата на героя, на вас самите, че нещо необикновено се случва. Опитайте една седмица да се събуждате всяка сутрин и да постъпвате по Мечо Пуховски,
питайки се какво интересно или какво прекрасно или какво вълшебно ще ми се случи днес. И задавайки си само този въпрос, вие отваряте една цяла нова страница от възможности, защото настройвате ума си да наблюдава, да търси знаци в деня ви за неща, които биха ви вълнували или които биха ви дали усещането за случване, което да ви вдъхнови. Защото не само децата имат нужда от вълшебства, но това е една много голяма тема, за да навлизам в нея. Следващия закон е свързан с обема. Няма отключване на потенциала без обем, се казва в сугестопедията, което означава, че много често, влизайки в рутината на ежедневието или на професията, която така изпълва деня ни, пропускаме възможността да разширим перспективата в различна посока. Когато говорим за учене, тук се има предвид, че е много по-трудно да назубриш някаква суха информация, много по-лесно е да я представиш, ако в някакъв аспект навлезеш в дълбочина. Така че ви препоръчвам, примерно, говорихте си за антипаразитна програма или там за някои от другите продукти, изберете един продукт и влезте в дълбочина да разберете неговата същност в приложение, експериментирайте върху себе си и ще добиете представа как работи цялото, за да може да схванете идеята на продукта или концепцията на всичко това. Като разбира се, това е неразделно свързано с следващия закон, който е частта и цялото. Глобалният поглед върху нещата е много важен във всяка една ситуация, в която попадаме, защото микроменажирането е доста изтощително и то понякога ни кара да пропускаме неща. Така че да разширите перспективата и да погледнете нещата от различна гледна точка е много, много полезно. На мен много често ми се случва да кажем да имам някаква тема или да изследвам нещо и да мога да попитам някой друг как го възприема, дали дете, дали възрастен, да мога да добия представа от неговата камбанария, от неговата микровселена, какво всъщност мога още да видя в тази ситуация или в тази среда или в въздействието на този продукт или да кажем обучение, когато говорим за такива неща. И стигаме до момента, за който сигурно сте чували в много, много различни ситуации или така образователни модели. Той е свързан с златното сечение, т.е. усещането ни за хармония и пропорции. Чували сте за витрувианския човек на Леонардо. Най-просто казано, това е съотношение, което не ви дразни, не ви изморява. Пропорция и детайлизация, свързана с, да кажем, текста и бялото поле в една книга, тук в случая количеството розово и зелено в снимката, която виждате и така нататък. Тоест, ние имаме, понеже е вложено в телата ни, ние в себе си имаме радар, кое за нас е хармонично и то много често е свързано с тази пропорция. Ако трябва да я отнесем към ежедневието, може да пробвате да я използвате по отношение на организацията си на деня. В случая това е 62 към 38, т.е. да си организирате деня така, че ако работите през около 60% от времето, какво правите и взимате някакъв отрязък, да кажем от 10 часа, с какво запълвате деня си през останалите 40, най-грубо, 60 към 40, да не бъде съвсем точна пропорцията. И всъщност да се опитате да има разнообразие и промяна в ритъма и в баланса на дейностите, които изпълнявате. Така че от тази гледна точка може да го правите, да кажем, ако буквално за един час, 40 на 60 минути имате, хайде да ще го кажа както сме го работили при малките. 35 минути, 34 минути имаме активно занимание, 13 минути имаме пауза, в която се случва нещо различно. По принцип тази пропорция лично на мен най-много ми харесва, тъй като естествената ни концентрация е 25 минути.
Всичко след това е въпрос на тренировка, нали, нещо, което сте наработили. Но както вече споменахме за тялото, да седите неподвижно повече от час, системите започват една след друга да изключват, концентрацията ви пада, доспива ви се и ред такива неща. Може да го пробвате и да видите какво въздействие ще има това върху резултата, който искате да наблюдавате, включително може да го ползвате с говорене и пауза, а, физическа активност и ментална и така нататък. Да тествате, да видите кое за вас е най-устойчиво. Като от моя гледна точка, примера да вземете един час от деня си и да експериментирате с пропорциите е много, много показателен, включително и с медитация или с физическо натоварване. А, преди обаче да отидем към а, затварящия модел със седмия закон и изкуството, исках да ви споделя от предния разговор, който имахте с Любов. Ми стана ясно колко е сложно понякога да въведем нов навик в ежедневието си. И тук искам да ви дам една подсказка, какво може да направите. Много често проблема да въведем нещо ново е думичката трябва и емоционалния еквивалент, който идва с нея. И за да може да излезем от този цикъл, нали, трябва и после това е насилие върху себе си, което, ако да кажем, смятаме, че е въпрос на воля на дисциплина, волята се изтощава, дисциплината отнема време да се утвърди, така че можете много бързо да се откажете от доброто си намерение. Така че това, което може да направите, да опитате, е да вместо да ползвате думичката трябва, да си създадете представа защо цяло това нещо ви е нужно. И да се фокусирате, т.е. да пренесете вниманието на вашия ум, който ангажира с мисълта си съответната емоция, в нещо, което да ви вдъхнови. Например, вместо да си казвам трябва да правя коремни преси или клякания или да тренирам, да се движа по-често, мога да си кажа, че ми харесва да се наслаждавам колко по-силна и гъвкава ставам всеки ден. И тук си казвам какво съм включила, ако има значение. Или ако имате навик, в който се прибирате вкъщи, се хвърляте на дивана и пускате телевизора. Много е важно да не се саботирате сами. Тоест, трябва да промените нещо в средата, за да не минавате през същия навик. А когато там е дистанционното и дивана, съответно идвате изморени, това е най-логичното нещо. Съответно нямам нищо против, ако това ви е ритуал и той ви помага, прекрасно. Но ако искате да въведете нещо различно, можете, например, с игровия подход, който има сугестопедията като метод. Между другото, Свилен ще пусне линк, после да видите в календар, има интересни покани в края на този месец, които могат да ви заинтригуват. Да, можете да поставите на дивана някаква играчка или там нещо любимо. Аз сега сещам покрай децата, понеже имаме страшно много плюшени играчки. Когато държим нещо в ръцете си, особено когато говорим за малко дете, това им действа успокояващо. Може би някои от вас са го пробвали при прегледи и при работа с хора. Много помага, когато имат какво да държат децата. И всъщност можете, имайки такава играчка, предлагам играчка, не предмет, но може да сложите и одяло, и възглавници, каквото решите, но да разположите на вашето любимо място да релаксира вашата играчка, докато вие през това време направите нещо, което бихте отложили, да кажем, да минете първо през банята, нещо да хапнете, или да клекнете, или да си запишете на важните неща от деня и по този начин всъщност да изместите плавно вниманието, без насилие и натиск, към нещата, които искате да случите и след което да направите компания на дивана на заместващия. Всички тези неща са толкова важни да са фини, защото всяко насилие, което си причиняваме, особено дълго време, се оказва, че ние така от малки ни възпитават доста да си причиняваме насилие, води до някаква обратна реакция и съпротива. Сега, може би тук вие можете много повече да разкажете до какво води. Аз не искам да навлизам в тая тема, но мога да кажа, че има един български йога, инструктор, изследовател и скулптор от Добрич, каза се Христо Илиев. Той има
няколко книги, но в една от тях говори за точката на удосилие, като ключова за това да имаме този баланс, който всички търсим. Точката на удосилие е всъщност нещо, което постигаме, когато уравновесим усилието, което е абсолютно необходимо, за да се развиваме, и удоволствието. И когато успяваме да постигнем този баланс, може би не едновременно и не във всеки един момент, тогава всъщност нещата започват да се променят. Така че ви препоръчвам да търсите тази точка, за да можете да усещате себе си заредени. Защото насилието изтощава. И с тази красавица, която е на илюстрацията, исках да насоча вниманието ви към последния 7-ми закон, който е свързан с класическото изкуство и естетика. Всъщност изкуството е най-мощният изблик на човешкия индивидуализъм. Обаче, от друга страна, то е и нечия интерпретация на действителността. И когато имаме възможност да наблюдаваме или да се докоснем до нечия интерпретация на действителността, това е безкрайно голямо богатство за нашия ум. Това е нещо, което ни учи на абстрактно мислене, на асоциативно мислене, въздейства през цветовете и изображенията на нашия емоционален свят и всъщност ни пренася в друг свят. Това е основната задача на изкуството, да ни пренесе в друга реалност. Сега казва, че във времето, в което медитацията се е появила като практики, или ако говорим за света на йога, хората са имали нужда да бъдат много изолирани, за да могат да от по-грубата реалност, за да се свържат с финните енергии. Към днешна дата казва, че света около нас, макар и забързан, макар и доста агресивен, е всъщност дава възможност да достъпим тези финни потоци много по-лесно. Сигурно забелязвате разликата в децата или това колко много хора искат да преживяват радост и до каква степен имаме желание да помогнем на другия и колко все повече такива професии се явяват, до каква степен дори ролята на изкуствения интелект е да подсили тази възможност да добруваме. Дори съвсем отговорно мога да кажа, че човечеството никога не е живяло по-добре, според изследванията. Т.е. един човек оставен без доходи, се оказва, че няма начин да не оцелее. Тоест, физически в средата ни много трудно ще бъдем изоставени до степен, в която да преживеем това, което се е случвало в различните епохи и трудностите, при които са живели хората преди нас. От тая гледна точка всъщност е съвсем естествено да имаме стремеж към издигане на съзнанието. Съзнанието обаче може да го издигаме, когато се грижим добре за своя емоционален и ментален свят. И понеже стана много дълго от моя страна, знаете ли кое е първо, мисълта или емоцията? Как мислите? Може и да сте говорили за това. Кое е водещо? Аз мисля, че е емоцията. Добре, другите? Според мен Аз мисля, че е първо. Да? Извинявайте, не видях кой се включва. Да, сега ви виждам. Да, според мен първо е мисълта. Аз съм на същото мнение, мисълта. Добре. Мислили сте защо? Просто Защото мозъкът тя се реагира много генерира по-бързо. 4 секунди преди това. Да, заради скоростта. Всъщност ние с децата правим едно упражнение много често. С възрастни сме го правили, но при децата много бързо работи. Истината е, че мисълта е много бърза. По-бързо от светлината. И всъщност казват, че преди да изпитаме някаква емоция, през главата ни е минала някаква мисъл. Затова ви казах за автохипноза и автопилота, защото понякога ние дори не сме я забелязали. Това е толкова активна невронна
връзка, че тя е като магистрала, не като пътечка в гората. Нали? Емоциите, които изпитваме, често, говорили сте сигурно вече, са свързани с определена биохимия, която тялото регулярно си търси. Но когато говорим в моята област, много често, когато изпитаме дадена емоция, опитайте се да се натренирате, да хванете мисълта и да я върнете, за да я видите каква е била. Буквално да я хванете за опашката и да видите каква е била тая мисъл. И ако пожелаете да я трансформирате, защото се оказва, че за да променим живота си, трябва да променим мислите си. То сложността с промяната на живота е, че 96 до 98% от мислите ни се повтарят всеки ден. Така че когато някой ни дразни или реагира по един и същи начин, много често причината е в самото наше очакване, което понякога му пречи той да се промени. Тоест начинът, по който виждаме другия и когато имаме претенцията, че го познаваме добре, му пречи той да промени модела си на реакция, на поведение, на каквото там решите. И затова всъщност нещо необикновено се случва, е третия закон и той е много напред в списъка, поради факта, че през своята нагласа, променяйки своята нагласа и своето очакване, ние можем да променим средата. Така или иначе, ние сме микрокосмос и нашите очаквания се материализират по един или друг начин. Идеята е тук, която е заложена изначално в работата ни на всички, които познавате като експерти в групата, е свързана с психохигиена. Висока психохигиена. Ако няма висока психохигиена, не може да се постигне нищо друго. И затова се надявам с този инструментариум и с този спектър от информация, който се опитах да споделя, по някакъв начин да сте намерили зрънце, което да ви е полезно или пък нещо, което да ви зачувърка да разберете повече. Аз съм на разположение, ако имате въпроси. Ако не, Свилен ме пуска и вие продължавате. Може ли аз? Имам въпрос. Да, слушам. Казахте в началото да обръщаме внимание на картините. Вие ще ни обясните според това, коя картина ни е направила най-силно впечатление. Може би от какво се вълнуваме или на какво трябва да обърнем внимание. Може ли да обясните? Да, кажете ми коя на вас ви въздейства. На мене най-много ми въздейства картината с конете. Прекрасно. Всъщност това е картина, аз малко загатнах там специално с картините на Валерий Ценов, че всъщност това е най-близко до нашата нужда. Свилка, ще върнеш ли конете? Това е най-близко до нашата нужда да имаме връзка с цялото и частта едновременно. Тоест, от деца, нали, егото ни помага да чувстваме себе си като индивидуалност и то е важно, за да се реализираме, но всъщност истинският ни купнеж е единението, т.е. синхроничностите и свързаността помежду ни. И всъщност това е като отражение на действителността и перспектива от някой друг, неговата интерпретация, активира най-много центрове в ума ни. В мозъка, пардон. Активира най-много центрове в мозъка, които ни помагат да създадем нови невронни връзки. И затова на седмия закон е свързан с класическото изкуство и естетика. И тук съответно се включва вашата асоциация, въображение и така нататък, както и на на всяко от изображенията. Сигурно сте чували израза, че една картина е равна на 1000 думи. Да, заради това и художниците са толкова ценени, не само като артисти. Точно така, защото всъщност във всеки един аспект вие може да се вдълбочите безкрайно. И докато вие отваряте нови портали за вашето съзнание през наблюдението на картината, всъщност влизате в това състояние на психорелаксация. Прекрасно. Да. Ще Което, между пробвам другото, за да упражнението с завърша... мисълта сутрин, което дадохте. Казвам, ще пробвам упражнението с мисълта. Доскоро пробвах
упражненията с сутринта да си повтарям благодарности работят. Сега с мисълта, нали, днес ще ми се случи нещо хубаво или днес ще има нещо прекрасно. Трябва и това да го Да. пробвам. Да. Само да кажа, моля да не го създавате като убеждение, защото Мгм. ако във вас има някакво съмнение или в дадения ден забравите за това и после кажете, ето пък днеска, пък нищо не ми се случи, може да отидете в етап на фрустрация, а да си го Така. зададете като въпрос, както го казах. Какво ли необикновено ще ми се случи днес? Аха, значи това Задайте е си важно. асоциация Добре. с Мечо Пух. Затова дадох и примера с Мечо Пух. За да може да отворите потока без ограничения. Защото аз с това и започнах, че ние нямаме такъв контрол върху средата, какъвто ни се иска, за да нямаме никакъв стрес. Това не съществува. Тук сме дошли на училище и имаме нужда да се развиваме. По един или друг начин, къде е по-лесно, къде е с пошляпване, вървим по пътя и се учим. Така че отваряйте просто въпросите и темите, които искате да въведете в ежедневието си, но така през така любимото детско любопитство. Да. Благодаря. Ще се Моля, пробвам. За сега радвам, всичко работи. Стига да го пробваш добре. радвам се. Да. Аз искам да споделя нещо. Да, Като си говорим за деца и за всякакви, и за меч пух, а, имам една любима книга, предполагам на всички. аз не чувам. Връзката заби. Някой, ако иска да се включи, докато на Силви рестартира телефона. Аз бих искала да Рестартирах, се да. включа. Добре, окей. Силви, давай. Аз ли съм сега? Да, че спря телефона. Да. Значи, исках да кажа, че моята любима книга Пипи Дългото чорапче, оттам много обичам Богата съм като вълшебник и Нещо търсач. И често си дарям. Супер. Ние имаме такава програма Летни нещотърсачи. Абсолютно разбирам. Това е, скоро, неотдавна с приятели пък създадохме платформа, която я кръстихме Намирачи. Защото, нали, това вече е различна нагласа. За възрастните им е важно да намират това, което търсят. Така че аз избягвам този път да влизам в детайли на словото, но то може много да ни помага в деня ни, така че приветствам всичко, което споделихте и за благодарността и за нагласата. Меди. Бих искала да попитам как сугистопедията разглежда или вашия опит как разглежда така наречените първични травми, т.е. детските дълбоки травми, с които всеки един от нас остава включително на подсъзнателно ниво и в повечето си ние не си даваме сметка за това. Как реагира след това? Т.е. аз знам как реагира средата. Каква е вашата препоръка в такива случаи? Какво имам предвид? Ако човек като малък е бил свързан с много тежка обида, всяка една проява на средата, той ще търси и ще се... Всеки един стрес, през който минава, ще търси да го обиди. Той сам ще търси да се самообижда от това нещо. Да, така е. Или Да, пък чувство на изоставеност или насилие, включително насилие детско, то съществува по един или по друг начин. Може да не е било физическо насилие, може да е било вербално насилие от страна на родителите. Говорим за първични травми. да. След това как се реагира в такава среда. Защо питам това нещо? Защото травмите детските са много тежки, много навътре. Ние не си даваме сметка. Всички тези неща, които вие предлагате от идеята на сугистопедията, те са много лежерни. Когато човек е в много тежки фази, е много зависим от тези травми, това не мисля, че помага. Това помага в Ще ви спра тук, ще ви спра тук, по моля. съзнание. Да, Слушам ви. за да не обобщавате. Ще ви кажа, защото аз работя постоянно с това. Свилка, само да знаеш, че пак изчезна картината. Аз ви спускам. Работя с това още преди да познавам сугистопедията, защото и затова ви казах с какви убеждения расте всеки един от нас, какво не може и така нататък.
Само онзи ден имах интервю с брат и сестра близнаци, тинейджери и съответно първо бяха заедно, после отделно. И това, което беше много тежко за мен да го наблюдавам, е, че когато си говорих само с момиченцето, тя е на 13 години, в доста активен бунт срещу системата, по-грубото отношение на или неглижирането от страна на учителите, но нейната концентрация вървеше изцяло по посока на обидата. Целият разговор беше отвеждан през цялото време в обидата. Искам да ви кажа, че в един сугистопедичен курс, според дължината, но да кажем, ако е интензивен и е в рамките на 10 дена, в рамките на първите 4 излизат всички травми. И те се проявяват в поведението на участниците. Дали начинът, по който се държат в средата, думите, които са чували, начинът, по който се отнасяли към тях, и всичко това се вижда. Затова в сугистопедията, поне в работата, която аз имам, и това, което съм имала възможност да развивам, защото когато беше обучението при доктор Лозанов, той вече не искаше да говорим за сугистопедия, а за резервопедия, за достъпа до резервния капацитет на личността. По ред причини сугистопедията е натоварена с много вече такива очаквания, има директна сугестия за нея, включително, ето казвате, изглежда много лежерно, други смятат, но това е просто един театър, едни хора някакви неща си играят и така нататък. Много малко се знае за науката отдолу. Всъщност, първата и основна цел на сугистопедията е следната. По време на интервюто мога да разбера всичко за травмата. Дали ще ми я споделят, дали ще я прикрият, дали ще излезе по някакъв начин. Добре, възможно е да бъде споделено, а може и да не бъде споделено. Зависи вече. При децата специално мога да кажа, че има родители, които, ако има по-остра реакция, се страхуват да не би специалиста да не приеме да работи с детето им. Затова много преди години, сега не е толкова, но си позволяваха да крият. Това нещо, как да кажа, самата среда дава възможност то да се прояви, за да се трансформира. Всъщност сугестопедията има следната задача. Да заобиколи болното място, докато му даде възможност да се излекува. Тоест, първата цел на водещия е никога да не натиска в травмата директно. Защото това е специфичен комуникативен метод, в който има система от смях и игри, но преди всичко има една среда, която е оркестрирана по начин, по който човека може да се отпусне. Там няма сравнение, няма конкуренция. Организацията на целия процес е съобразена с естествения ни ритъм, защото вие знаете, че никога не сме само в висока точка. Имаме нужда да се съберем, да осъзнаем какво ни се е случило преди да изкатерим отново вълната и така нататък. И това цялото нещо затова стъпва на научен метод, защото то никак не е повърхностно. То изглежда с лекота, то дава това усещане, все едно сега тук сега събрахме и хоп, изведнъж се случи едно вълшебство. Но то стъпва на много стабилна основа. Така че първата цел е да има тази психохигиена, за да може да се почувства детето, възрастния, обгрижен. Като при децата имаме превенция, да при възрастните имаме десугестия. Тоест имаме освобождаване от тези модели, освобождаване от тия разбирания за себе си. Обикновено обаче, за да стане това да се закотви трайно, трябва да бъде обвързано с някакво умение. И затова в началото споменах моята експертиза, че е свързана с уменията за учене. Дали ще четем, дали ще тренираме фоточетане, памет, креативност, някакви други техники, зависи от възрастта и темата, или ще развиваме различните интелигентности. Всичко може да се развива по този начин. Въпросът е, че след като имаме такова преживяване, то наистина трябва да бъде закрепено с определено умение. И вече от тук насетне, постигайки на прогрес в някакъв аспект, в някаква среда, в някаква ситуация, то полека-лека започва да се разпространява и в другата среда. През есента имаше едно момиченце, което дойде специално при нас от Благоевград, с поведение, което водеха го девиантно към аутистичния спектър. Аз не съм лекар по този начин, не работя, не съм я обследвала. Даже на интервю тя беше толкова притеснена,
че не можеше да среща поглед, тъй като беше през лятото интервюто, беше онлайн, майката им беше предупредила, че тя има голям стрес от такъв тип срещи и така нататък, и така нататък. Това дете, всъщност попадайки в средата, естествено имаше доста провокации, но истината е, че децата следват водещия. Затова смятам, че в училище децата могат да не са агресивни, ако учителя знае как да разпределя вниманието и какъв пример да им даде, те веднага следват. Така че всъщност децата, водейки се от мен, възприеха детето без да го сочат с пръст, без да наблюдават нейния модел на поведение, дали тя участва, дали не участва, всякакви такива неща. И най-интересното е, че веднага след интензивната част, която беше само седмица, това дете изведнъж беше се опитвало от 2 години да се научи да кара колело, изведнъж започна да кара колело, започна да участва в час, да пее и ред такива неща, които аз не съм имала като директен фокус. Разбирате, че става въпрос за сугестопедия, когато има два плана. На първи план развивате определено умение или умения, на втори план укрепвате личността. И тук вече мога да говоря безкрайно за теориите, за това, че сме паднали ангели, забравили кои са и повярвали в своето нищожество, което доктор Озанов е писал на края на пътя си и ред такива неща. Травмите формират поведение и затова казах, че е много важно те да се преработват, но когато говорим за съзнателен човек, той има своя избор да издигне нивото на съзнание, да има преживявания, които да му помогнат да погледне към тази ситуация по по-различен начин. И затова, нали, много, много дълго може да говорим. Но мисля, че засегнахме няколко линии, които могат да дадат опора при такава ситуация. Не знам дали бях полезна. Исках и да дам пример и да кажа за методиката. За мен беше полезно, благодаря ви. И аз благодаря. Аз искам да ви пожелая едно красиво бъдеще, в което общуваме без страх. И въпреки, че наскоро научих, че думичката страх означава непозната земя. И с това искам да завърша, да можете да ам, имате всички ресурси, които са ви необходими, за да правите изборите си смело, да живеете живота си достойно и споделено. Благодаря, Свилка, за поканата. И на вас за вниманието. И аз благодаря, че прие и ни даде възможността да чуем и друга гледна точка, понеже аз избирам, знам аз колко съм твърд като преподавател, въз основа на дисциплина и така нататък. И нали, да видят хората, че има и други неща, други, което че дори групата е много по женска, ще го нарека, присъствието при 99% са жени, да видят и другата гледна точка. Защото нали, моята мъжка позиция, тя е свързана с малко различни тип хормони на отношение към света и да видят малко нещо, което да е по към тях близко, заради това ти любов сте тази част от играта. Смятам, че им е полезно, защото ти отвори врата за това, което на тях им предстои за следващите 10 дни. Така че идеално, даже беше толкова на място всичко, че нямаше, по-добре не може да стане. Ето, това не успя да влезне. Много благодаря на Да, всички за подкрепата и помощта. постарахме Извинявайте, се. че късно се включвам. Нищо. Добре си дошла. А, и така. Ако имате въпроси, Имате ли още някакви въпроси към Силви? В смисъл, да, чувствате ще се имате възможност да пишете на спокойно. Силен или там той ще даде контакти и ще се радвам много. Аз съм Аз готова. радушно прегръщам всички хора, които искат да творят добро в света си. То се отразява на всички останали. Аз се Имаше. извинявам, но трябва да ви напусна за момента. Добре. Благодарим ти, Силви, че присъства. Аз съм пуснал линк покажими.com
на сайта, който може да намерите работата на Силвия, така че ние продължаваме. С нея ще се срещнем, ако продължите в другите групи. Тя е от мен. Хубава вечер. Благодаря отново. Чао, Силви.